Новините от Русе. Международен фестивал на ледените скулптури Русе Айс Фест 2014 се открива на 10 декември. Той е с състезателен характер и с международно участие. Организатори са Община Русе и Фондация Русе град на свободния дух с помощта на София Айс и Human Things ООД. От 60 ледени блока авторите ще изваят фигури на тема Русе град на свободния дух. Русе град новатор, които ще бъдат изложени на алеята пред хотел Дунав. Произведения от пленера Делибатски пясак Панчево, Сърбия ще бъдат показани тази вечер от 17 часа в художествената галерия. Пленерът е един от най-старите и важни събития в областта на изобразителното изкуство в Сърбия, което се провежда от 47 години насам. Изложбата включва 36 творби от 36 автори. Първа самостоятелна изложба откри Николай Ковачев, носител на трета награда от фотоконкурса "Запази духа на Русе". В фоайето на доходно здание авторът представя 25 фотографии под заглавие "Нарисувай ми приказка". Изложбата ще може да се види до 14 декември. Посетителите на Екомузея вече могат да видят зимната диорама, която представя някои от най-популярните животни, обект на лов. 200 кг глиган с неговата женска, див заек, горски бекас. Важен акцент е сцена с диви котки, които са изчезващ вид. Концепцията за диорамата е на уредника от отдел природа към Русенския музей Венцислав Петков, а изработването е дело на русенските художници Даниел Кънчев и Ясен Тодоров. 70 000 лева приходи за една година събра фонд "Математика на бъдещето" към училищното настоятелство на математическата гимназия. Директорът на училището Митко Кунчев запозна русенци с различни проекти, по които гимназията има готовност да започне работа и които са на стойност над 30 000 лева. Благотворителен концерт организира Freedom на 5 декември от 18:30 часа в Дома на културата. Студиото се нуждае от подкрепа във връзка с предстоящото му участие както на държавни, така и на международни и световни състезания през 2015 година. Билети за концерта могат да бъдат закупени на касите Опера и Филхармония. 9-годишната Виктория Миланова ще пее с рок-група "Епизод" на 5 декември от 18 часа в бар Уол Стрит. Наред с парчетата, събрани в юбилейното им DVD "Епизод 25 години на сцената", рокаджиите ще представят и песни, записани съвместно с 9-годишната русенка. Те са в характерния за групата стил, съчетаващ рок с народни ритми, сред които и песните "Еленка" и "Стария орех". Температурата днес няма да превиши 3 градуса, утре минималната ще бъде 2, а максималната 4. Радио Русе.